Здравейте! Аз съм Фреси и днес с Габи ще направим мишка по най-простия начин, който се измислили. С числа ще бъде. И за целта ще ви трябва някакси фломастер или молив. И лист. Да, задължително лист. Да. Няма как да Да. Или тетрадка, може. Да. Нека да започваме. Така. Първо ще направим двойка. До нея ще направим тройка. И ще свържим с въртележка. Отдолната черта ще я свържим. Трябва да се свържи. И да направим с въртеливо движение ушенцата, нали? Да, това са ушенцата. Правим пащица и едно оченце и мустачки. И мустачки. И ето ви е мишката. Нашата мишка е готова. Ето така изглежда завършеното. Не знам дали ще види. Не ми се вижда. Да. Нека да покажем нашето котенце. Казва се Мими. Мими! Ние наричаме Джика, защото тук началото си има една... Като бъди съха и... Да, беше силно и отцапахме. И така, чао! Чао! Надявам се да ви хареса този клип. За съжаление беше доста кратък, но... Абонирайте се и дайте палче нагоре!